Приятели, това съм аз, Краси Клашера. Добре дошли. Днес, мисля днеска да не играем, само една битка, айде, може да изиграем. Айде, къде ми е фарбола? Окей, хора, вижте, това ми е дека. Много нискалия болър имам и доста други карти, но ще ги пускам за донейт просто. 9 съм. Вижте, даже доста добре играе. Сега ще ви пусна няколко батълки. Тая, да се изфукаме малко, че печелим. Добре. Сега, правим практиката и ще ви покажа как се играе с този дек. Той имаше голем, който много ме изнерви. И сега пуснах хок, просто защото сме яки. Тук им пусна майнер. Аз пуснах това. Така, този Инферно Драга много ме изнерви през играта. Просто наистина много ме изнерви. В този момент тук набиха, но да, тук доста наби. Бутнахме кула. Сега пускате болъри в такива моменти, защото болъра има много хитпоинтс и нищо няма му стане. Ето, виждате, нищо не му стана. Пуснах фаербол на екзекюшенера, че да се спре. И сега типичната тактика. Той тук ми уби болъра, който ми стана много мъчно и виж сега колко надалече удари. Енджим се спука. Зато и хора, сега той Джан Скелета много ме изнерви у нас игра. Така пуснах един уич и така остани мисля, че пуснах болър, да, тук пуснах болър, тук пуснах болър до рекичката, да. Той през цялото време дефендваше и тук пуснах един фаербол, защото сме яки. Като пуснах фаербол, този епизод ще изиграем една само, хайде. Тук направи гадно заразиха нещата. И чаках да... Готово. Така стана. Пуснах найта да си кърци. Сега той пусна голем. Голем. Много ме изнерви тази карта. И той тук пусна голем. И той стана. Той стана. Аз тук пуснах един фаербол. Защото съм як. И ето и стана, хора. Победихме. Сега тук пуснах найт. Предполагам, да. И кулата ми тук отиде. Тук беше пуснал един най-свирт. Аз казах, тук кулата ми замина. Нямаше мисля. С отбранявам и тръгнах така директно към End Tower. Тук пуснах фаербола. Защото ми писна. Дойде до гуща. Така. И тук почнаха тактиката да се развива и готово. И почнах. Готово. Той не знам защо направи така. И тук пуснах фаербол. Тук пуснах найт. И Хак Райдер. Фок. Запи. Готово. И така бих, хора. Този беше доста силен. Между другото, сега снимам на таблет вече. Да, взеха ми нов таблет. Не, аз съм си го взела. Да, фаербола. От един човек. Не знам ли това е възможно. 3 да. Батъл. Хора, една ще се бием и да загубим нищо. Окей, сега. Колко са? Има много малка батерия. Това разбрахме сега. Айде един найт тук ще пуснем. И това са от една игра на брат ми, тук той си цъка също.
Той не играе, бе. Тос не играе. Тос не играе. Окей, хора. След тази игра ще ви пусна още една батълка, щом тос не играе. И така. Той не играе, верно. О, боже мой, тос не играе. Искаш ли да му видим профила? Айде ще му видим профила. Ето и. И един фарбол е тук удари. А той и бием. Everyway. Този бол е много силен. Обаче картинката му да е най-хубавите. 1320. И бием, хора. Само да си представете, беше пуснал електроизраз или нещо такова. Че ми го беше запнал убо. Но той електроизраз единствено ще е. Няма ви профил, хора. О, хубаво дек има. 234 му е макса. Дека се използва на Twitch. Окей. Ето хора. Вижте в клан българите. Много добър. Това е моя първи епизод. Също знаете, този канал забравих да ви кажа, че ще бъде главно за Clash Royale. Айде сега ще ви пуснем. И ето да си я загубих се 0-0. Тук много се тронах. Аз тук излевчих. Аз тук излевчих. Айде тук ще чайте само да го включа. Аз излевчих тук, аз излевчих, тъй че не го гледаме. Айде ще гледаме тая. Той беше много гаден. Тази бандитка ме изнерви доста. И са. Да видим. Какво става тук? Гледайте, аз пускам това ще пусна. Той коли пусна първо. Той тук нищо май не пусна. Да, тук нищо не пусна едно, защото чудеше за кола пусна ли, какво стана. Никой не разбра. Що го запна? Аз не можех да си обясня. И тъй, хора. Така. Той имаше бандитка, между другото. Не е бандитката. Добре, хора, този дек вчера го научих. Не, тук трябваше да направя нещо. Вчера го научих и върши страхотна работа, и мога да кажа. Да, между другото, върши страхотна работа. Тук най-трябваше да пусна. Защото докато се на то много си на карта всъщност. 3 елексира само, пък има доста живот и бие почти като Lumberjack. Само да не пуска речи, не е толкова бързо. Ето така пуснах балърчето, защото съм як. И тук стана проблема. Извинете, ако се чува нещо, това е тук пусна телевизора. И така, бандитка. И 1258-371. Има и бандит. Аз си спомням Graveyard. Сега ще ви покажа то. Така направих, че да ми го харесва и да ме кефи. Ето така пуснах Bowler. Не, Witch съм пуснал. Да, Witch. Извинете, хора, ако не е добре. Просто беше преди доста време. Аз не мога да помня всяко нещо, което съм пуснал. И така. То спусна запет така. И така пуснах Балър. Или Witch. И по-скоро Балър съм пуснал. Защото съм пуснал Witch, да съм тъп. Тук пуснах. Е това. Да трепе, защото иначе ако ми беше бутнал колата, много трудно щях да го наваксам. И everyway, хора. Това беше
Надявам се ви е харесал. Аз съм Краси Клошера. Довиждане. Момент. Трябва само да ви покажа тестето си. Ето, имам всички карти, така и тия карти няма единствено. Няма ето с Executioner. Тя са ми картите от 9-та. Имаш на легендарка хора. Welcome. Ей, брой, надявам се ви харесал. Аз бях Краси Клошер. Скоро.